Здравейте, аз съм MC Атила. Искам да ви поканя на предстоящите участия, които ще направим този месец. На 15-ти ще бъдем в Пловдив, клуб Грамофон, заедно с Макина и Митака, a.k.a. Naughty Soul. Знаете, че доста често скачаме до Пловдив, това е защото там има много сериозна сцена, много любов за музиката ни и подкрепа, която може да усетим, затова се връщаме всяка година в Пловдив. Ще направим доста нови тракове, доста класически стари, много здрава селекция от Екаша цяла вечер. Така че майни, очаквам ви на 15 май в клуб Грамофон. На 24 ще бъдем във Варна, в Цунами, за първи път за сефте във Варна. Ще направим всичко по силите си да покажем на варненци, че не си играеме на сцена. Тези, които не са ни гледали до сега на живо. Дълъг лайф с много сериозни нови парчета, стари, фристайли, задължителния Open Cypher накрая, защото искам да чуя всяко едно варненско MC. Искам да премеря сили с всеки, който прави фристайл в Варна, така че заповядайте. След това на 31 ще бъдем в София в клуб 180. Петък вечер. Софианци много добре знаете какво правим, така че заповядайте на лайфа в 180-ката на 31 май. Много любов за всички наши хора във Враца. Враца беше много силно. Участие, благодаря на шумери, на всички, които се погрижиха да се чувстваме комфортно по време на престоя си там. Цялото събитие on fire. Много хип-хоп във Враца. Задължително ще се върнем за промоция на албума 8. Като казах албума 8, почти накрая съм. Отива към завършък. Септември месец най-вероятно ще излезе. Предстои да излезе и компилацията на Римака и SBM, сингъл, от която пуснахме съвсем скоро в Шано Шаманизъм канала, тук може да го чуете. Сега до броени дни ще пуснем една международна колаборация с Internal Quest от Jersey Lab, в която той говори за ситуацията зад океана в момента, аз за тази тук. И по този начин мисля, ще се убедите, че манипулативно всичко е едно и равнопоставено доста, без значение в коя точка на света си. Ако си буден, виждаш как стоят нещата. Като стана дума за политика, идват избори. Призовавам всички, които имат глава на раменете и мислят, да не си пилеят гласа в малки партийки, които са финансирани само с точно тази цел да си разпилеете гласа, а да направят това, което трябва и да отрежеме този път наистина главата на змията. Дори това да е в някакъв вид компромис с пълните ни разбирания и идеология, има, знаете, две партии, които в момента се решава дали да бъдат на власт. Мисля, че трябва да изберем по-малкото зло в случая. Така че shut the Бойко off. И така, много мир и любов на всички в подлеза, в YouTube канала ни. Чакам ви на участията. Ако сте MC-та, бъдете готови за фри цяла вечер. Ако не сте MC-та, пак заповядайте, ще пеем много. Много здрава селекция. Въобще, знаете, че обичаме хип-хопа и никога няма да спрем да правим това, което правим, да издаваме, да правим участия. Много мир и любов, много хип-хоп, вдъхновение и сила.